Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал. Тези от вас, които не ме познават, аз съм Ани. В днешното видео няма да си говорим за коронавируса, за това как е просто един грип, една обикновена настинка, която ще ви мине много лесно или едва ли не идва края на света. Знаете, че с моите видеа винаги съм целяла да ви бъда полезна. Споделям моята кухня, рецептите на моето голямо семейство, така както и започна канала ми. Няма да пускам фон на това видео, да го облека, да бъде по-красиво. Зад мен няма да има светлинки, защото това, което се случва, въобще не е бляскаво. Разбира се, не трябва да се паникьосваме. Това, което искам да кажа е, останете у дома. Хаштаг stay home. Тези от вас, които са у дома, напишете долу в коментарите хаштаг stay home. Нека наистина повече хора останат у дома и наистина да сложиме, ако не край на този ужасен и коварен вирус, то поне да го стопираме, да не се разпространява и наистина да предпазим нашите родители, баби и дядовци и по-възрастни хора. За всички това е доста тежък момент, да останем от дома, да прекъснем социалния си живот, да имаме възбрани, но най-важното е да останем здрави. Ние и да предпазим тези около нас. Нямаше как да не направя това видео, а просто да изляза и да продължа да си готвя, защото знаете, моите рецепти са част от моята кухня. В момента аз също съм разтревожена, толкова колкото и вас, може би малко и оплашена, но искам да ви дам няколко насоки, няколко важни съвета, които ще се радвам да спазите, защото ще ви бъдат от полза. Разбира се, ако не говорим за готвене и за кулинария, то ще говорим за пазаруване. Нагледах се на снимки в интернет, приятели споделяха, по телевизията доста гледах за това как хора се втурваха в магазините за хранителни стоки да пазаруват. Разбира се, увериха ни от правителството, че храна ще има за всички, магазините няма да затворят, така че това не трябва да ви тревожи. Нещото, което забелязах в снимки, хората пазаруват неконтролируемо, което означава, че нямат ясна цел какво точно да пазаруват. Това е грешка номер едно в списъка, когато трябва да се пазарува, защото обикновено тогава харчиме най-много пари и в повечето случаи купуваме неща, които не са ни нужни. Също така, хората сме склонни да се подвеждаме под рекламите за промоция. Тоест, ние, когато нямаме ясна цел какво искаме да пазаруваме, влизаме в магазина. Разбира се, знаете, магазините винаги започват с плодове и зеленчуци, защото това ви дава спокойствие и увереност, че ето сега вие ще се погрижите за вашето здраве, след като си купите плодове и зеленчуци и след това вече може да преминете към доста по-нездравословните храни. Също така, свежестта от плодовете и зеленчуците ви дава някаква свежест, енергия за пазаруване. Така че това си с рекламна цел, не случайно във всеки един магазин е така. След това, когато се започне с едни промоция, това е на промоция, дай да си го вземем, я виж, че това е на промоция, да вземем и него. И всъщност се здобивате с продукти към този момент, които не са ви нужни. Като майка на три деца мога да говоря доста за пазаруването, най-вече защото аз не че се запасявам, не мога да кажа, че се запасявам, но наистина с моя съпруг, когато правим пазари, правиме малко по-големи пазари, за да може поне едрата част от продуктите, т.е. с изключение на хляб или някой плод и зеленчук, горе-долу пазаруваме на около 2 седмици. Но за да го направите, трябва да имате ясна цел какво пазарувате. Т.е. сега предвид създавата се ситуация, когато дойде време вие да си напазарите, не отивайте в магазина и не взимайте неконтролируемо неща, които не са ви необходими или дори не знаете какво да ги правите. Направете си списък с най-важните продукти, които са ви необходими. Разбира се, за всяко едно домакинство те могат да варират и могат да бъдат различни, защото не всеки консумира от основните продукти. Например, замислете се колко пъти ядете боб. Или колко пъти ще си сварите леща. Т.е. за да си купите 20 пакета боб, наистина трябва доста често да ядете боб, защото иначе те просто ще престояват. Все пак това е храна със срок на годност. Бях чела дори един коментар. Една дама си призна, че толкова много спагети, готов сос за спагети си е купила, че до 2055 ще яде спагети със сос. Така че направете тази грешка. Направете си списък, меню. Честно казано, аз самата не обичам менютата, защото много често
на моите момчета им се дояжда нещо най-често месно, а пък аз искам нещо постно. Тоест не мога да готвя по меню, просто защото всеки си има своите предпочитания, пък и все пак ние сме петчленно семейство, по-голямо семейство сме и нормално на всеки да си е със своите предпочитания. Но предвид създават се ситуация, предвид ситуацията, че трябва да останем у дома, възможно най-малко да излизаме, т.е. наистина да излизаме само до магазина, не удачно да се ходи всеки ден до магазина. Затова това, което ви съветвам да си направите, е да седнете у дома заедно всички, защото трябва да участват наистина всички членове от семейството, всеки за да сподели от какво има нужда към този момент, да направите списък. Трябва да имате предвид, че когато говорим за деца, и особено деца, които са вкъщи, предполагаме, че са опустошили хладилниците ви. Знаете, основните хранения са закуска, междинна закуска, обяд, следобедна закуска и вечеря. Разбира се, един възрастен човек би могъл да прескочи междинната закуска, която е между закуската обяда и между обяда и вечерята, но когато говорим за деца, тя е задължителна. Защото децата имат нужда от много енергия. Макар и вкъщи, аз съм сигурна, че изразходват доста енергия вашите деца или внуци. Когато създавате списъка си, трябва много внимателно да прецените какво ще закусвате. Тоест не мислете само за обяда или за вечерята, ами трябва да знаете реално вие какво ще закусвате, междинните закуски какви ще ви бъдат. Направете си меню с закуската, междинните, обядите и вечерите, ден по ден може да си разчертаете какво да готвите и какво да пазарувате. Точно и ясно ще знаете какво трябва да пазарувате, няма да се подлъгвате по неща, които към този момент няма да ви бъдат потребни, защото запасяването с консерви или с безброй, добре, няма да споменавам туалетната хартия, но с безброй сухи пакети няма да ви трябва, приятели, наистина. Правам един призив. Останете си от дома, направете си домашен хляб. В моят канал, знаете, имам вече две рецепти, които са без месене на домашен хляб. Наистина става невероятен. Трябва да опитате, ако не опитате, няма как да знаете. Наистина е невероятен. Уверявам ви, с ръка на сърцето, няма да ви липсва този в магазина, защото даже е по-добър. Ето тук в дясно ще оставя линкчета, също долу в описанието към двете ми рецепти с хляб. Съвсем скоро в канала ще кача и още един хляб, който е с много минимално месене и определено бие този в магазина. Даже мога да кажа, че този в магазина отдавна не е хляба, който беше. А сега, оставяйки си вкъщи, имате предостатъчно време да се позанимаете с това начинание. Не отнема много време, но наистина резултатът е фантастичен. Така че останете у дома и пригответе домашния си хляб. Не се плашете, не се страхувайте. За всички е малко странна ситуацията. Аз не си спомням такова нещо да се е случвало в нашата страна. Детето ми да не ходи на училище, децата ми да, нали, по-малкият ми син да не е на ясла, да сме си вкъщи, да не можем да излизаме, да не можем да ходим по градинки, да не мога да се видя с майка ми, с баба ми и дядо ми, която наскоро стана на 80 години. За всички е малко стресиращо и притеснително, но хубавата е част, че може да си намерите приятно занимание вкъщи. Днес, когато снимам това видео, времето наистина е много приятно и хубаво, така че най-малкото може да излезете на тераста, да си направите едно хубаво кафенце и с вашите деца или половинка да го изпиете, да си поприказвате. Това е, гледайте от положителната страна на нещата, като това е едно време, което вие може да прекарате заедно. Да, от една страна ни разделя с част от близките ни, от друга страна пък ни изпотява с тези, които оставаме от дома. Така че се насладете на много забавни игри и приятни моменти, отпуснете се, забавлявайте се, не мислете, не цъкайте от канал на канал, за да следите новините. Разбира се, бъдете информирани, но не прекалявайте. Намерете си приятно занимание. Аз, например, открих едно много приятно занимание, предвид, че свършиха маските по магазините. Все пак за сега аз не съм излизала на пазара, защото все още имам запаси, но когато ми се наложи, трябва да предпазя себе си и въпреки, че казват, че децата са в безопасност, аз се тревожа като всеки един родител за моите деца, предвид, че в магазините не намерих маски, а тези, които са еднократните, не смятам, че са най-доброто предпазно средство, което мога да ползвам. Затова започнах сама да си шия маски. Е, нямаше как да не ви се похваля. Така че ако скоро време ме видите в някой канал,
в който правя някакви неща ръчно направени, не се изненадвайте, предупредила съм ви. Това ми дойде малко като спасител, тъй като по този начин вечерно време, когато децата заспаха, аз просто разтоварвах. Преди обработвах видеа, когато те спаха, а сега шия маски. Ето, това е едната маска, даже розова съм си я направила. Нямам шевна машина и затова много се гордея с нея, защото смятам, че доста добре се получи като за човек, който няма шевна машина. Разбира се, ето тук, когато пришива хластиците, малко по-грозновато се получи, но пък... И ето я моята маска. Така че човек не знае, докато седейки в къщи, дали едни броят плочки, а пък други се занимаваме с ето такива хендмейд неща. Може да откриете нечуван талант. Когато се случиха всички тези неща, просто не знаех как да застана пред камерата, да ви се усмихвам от приказна кухня и да правя това, което досега правих, защото нещата наистина се променят. Ще трябва малко по-икономично да готвим, т.е. да бъдем доста по-гъвкави в готвенето, за да можем да ограничим излизането навън по магазините и пазаруването. Затова аз ще продължа да качвам видеа с цел да ви подпомогна. И друг път съм пазарувала в кризисни ситуации. Знаете, на всеки се случва понякога преди заплата да бъде малко по-гъвкав. Тип рецепти от нищо нещо. Така че тези дни смятам да наблегна на тази насока, за да помогна моят бюджет, моето семейство и да огранича излизането си към този етап навън. Най-вече казах, смятам още една рецепта да ви пусна за хляб, който е истински ръчен хляб. Много е лесен и смятам, че много ще ви хареса. И очаквайте ме съвсем скоро с страхотно видео за хляб. Обичам ви, благодаря, че бяхте с мен. Сигурна съм, че всички заедно ще преодолеем и това. Чао, ще се видим в следващото видео. Останете у дома.